ЗДР MyFR и днес ще ви покажа един много интересен механизъм в Minecraft Pocket Edition. Но ще ви кажа... Днес ще поговоря за моите приятели Боримир и Васил. Те са свестни хора и сега ще ви покажа. Ето от такава кружка. И никой, например, ако сте в сървър, какво си мислите? Искам да я изгрифам. Но, извинете, искам да я изгрифам. Обаче какво? Заключена е, няма нищо, не мога да вляза. Но, сега вече... Така. Виждате ли? Точно така. Точно така се влиза в тази къща. Грифате. И казвате: Адиос, амиго, серовенно генда слабия кесо. Не знам какво казах току-що. Да, до мен е братовчет ми. Грифър съм. И какво става тук? Откъде се взе тази вода? Все тая. И сега ще ви покажа как да си направите този механизъм. За това ще ни трябва лилия, някакъв си блок. Може лилия, след лилията какво беше? Вода, мотика и гравел или пясък. И двата варианта работят. И сега ще направим ето такава дупка. Виждате ли такава дупка? И тук копаем така. И сега пускаме, правим хоп и изкачваме върху него. Пускаме вода тук и правим така. Затваряме го. Правим така и така. Слагаме вода, слагаме лилията и слагаме гравел или пясък. На мен повече ми харесва гравела. Е така, точно така, с две нагоре. Чакайте, извинете за момент. Така. И общо взето всичко ни е готово. Виждате ли колко лесен механизъм? Всичко е ето само това. Ето, погледнете. Виждате ли, отключвате. Но ще имате един проблем. То е, че трябва да спирате водата. Да правите така. Ако искате да е за къща, трябва да направите така. Слагате си блокът. Вече след това правите така и така. Пак слагате вода, така. И общо взето правите така. Нали, можете и да скочите, нали, тук върху това, а може да го таковате и с мотиката. Ваш си е изборът. 2, 3, нали, за да се размерно. И си строите къщата вече по ваш вкус. Аз ще я направя. Хоп. И бяхме се спрели на Бори и Васко. Васко ще си прави наскоро канал, така че искам много да се лайкате и много да се абонирате. Разбирате ли? Много, ама много. И този грифър нещастен, вие можете да направите и така също. Също може да направите. И ето, само единственото неудобство е, че тук ще ви се вижда водата. Обаче, мисля, че нали, ще се сетите да направите, например, така.
така. И така, с вас беше The Pro BG Killer Games. Довиждане!